Bozhidar Mechev, qualification 3-4. That's the one. Baro 22. 22. Чаем, не знам дали го фокусирахме. Добре. Вижда се. Мой барък ще е по принцип там. Така ли, Бош? А, искам да видя, че няма такова. Да. Десет секунди от бранението, нали? Да. Само кажи кога го пусна. Да. Десет, девет, осем, седем, шест, пет, четири, три, две, едно. Давай. Ройс. Добре. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайс. Дванайс. Тринайс. Четиринайс. Петнайс. Дише. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайс. Минута и десет от тук, Бош. Единайс си направил. Дванайс, тринайс, четиринайс, петнайс, шестнайсе, седемнайсе, осемнайсе. Добре, Бош, минута е 30 от тук. Айде, три бройки. Деветнайсе, двайсе, двайсе едно. Дръж гърба. Две. Три. Четири. Пет. Още 10 имаш. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Две и десет до тука. Айде още 5. 11, 12, 13, 14, 15. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. 10. Дишей. 11. 12. 13. 14. Айде още на Бош. 15. Добре. 3 и 5. Айде, 15 бройки имаш. 3 и 15. Айде, Бош. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Добре, супер, още 5. Три и 40 до тук. Айде, Бош. 11. 12,
13, 14, 15. Четыре минуты, Аребош. Горба исправен. Одно. Две. Три. Четыре. Пять. Шесть. Седем. Осем. Девять. Десять. Единайсять. 4.30. Айри Божо. 12. 13. 14. 15. Добре, 6 бройки имаш още. Айри Божо. 17. 18. 19. 20. 21. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсе, дванайсе, тринайсе, четиринайсе, айде още едно. 15. Божо, 5.36. Айри, 9 бройки са. Айри, Божо, давай. Ти си. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Браво, 6.02.